вкусна баница във форма за кекс. Необходими са ни един пакет кожа за баница, 300 грама сирене, 4 яйца, 300 грама кисело мляко, газирана вода 150 мл и 100 мл олио. В купа смесваме яйцата с газираната вода, олиото, кисълото мляко, натрошеното сирене и разбиваме добре. Намазваме формата за кекс със олио. Започваме да ръдим баницата. Слагаме 2 листа от корите за баница и още 2 листа на другата страна, за да може да покрие добре цялата форма. Поставяме от сместа и вече по една кора нагъваме на хармоника и редим в формата. Отново поставяме от сместа и пак кори и така, докато корите свършат. Поставяме последната кора. Поливаме с олио и останалата смес. Печем в предварително загрята фурна на 170 градуса за 40 минути. След като баницата изтине, я обръщаме. Желая ви добър апетит!